Какво е да си доставчик в днешно време, не? Куриер. Пълна простотия. Общо взето, занимавам се с тапанари по цял ден. Бакшиш не знаят какво е. Аз работя така, просто се пута в колата, защото, нали... Хамале. Къде си, ма? Айде да си научиш адрес. Така да бъде. Добре, благодаря. Чао. Подобно. Да го духате и вие. А бакшонка? Само да не си ми остива, Валя. Ти чупа пратката другия път. Та беше една ти путката, аз ти казвам, ако не бях на работа, щях да влезе. Как щях да й правя така, докато й държа пратката? Кой е куриера, бе? Супер си. Монита, мамасита! Аре, бе, майка! Какво ме гледаш, бе? Мишко? Палачо. Ще слезна, бе. Лепи ли обаче служебката, а? Те такива измислени герои, бате. И ще смучкам, бе. Котарачето. Не знае къде живее. 20-ти вход. Това къде е са? Кажи ми къде е.